Абе, ще се запалиш, бе. Задръжте фенера в горната и долната част за около 15-20 секунди. Мога да го пускаш. После задръжте дъното с рамката. Чакай, трябва да стане по-голям. Вижте. Пуснете фенера, когато сам поиска да се изтръгне от ръцете ви след около 45-60 секунди. Ето виж, то тръгва. Пускай го вече. Не, чакай. Иска ли да се движи вече? Не, полеташ! Дръж го, защото... Ти е болна, че не става. А на къде ще отиде Поле? Ей, не знам, Ами към звездите! после ще го взема. Смъкни го! Поля, смъкни го! Айде, свърши, замина. Чакай, то ще изгори, ще падне. Свобода! Свобода! Оцелете го си Ей, колко нагоре? Ей, не лоди гледаш. Ти си като съм земно, гледаш само. Дай! Стана ли? Давай, в момента снимам. Ей, ето е моето име, Оле! И ваше извънземни! Трябва да се спасим. Айде!